Добро утро отново. Първият сериозен сняг за тази зима заваля вчера и това веднага създаде много проблеми. Да. Температурите паднаха, на някои места имаше дъждове преди снега и всичко това заледи пътищата. Много проблеми имаше в Северна България също. Там даже и снегорини бяха блокирани от, в потока. Не можеха и да разчистят, защото не можеха да продължат. И то по основната артерия към Варна. Между Севлиево и Търново имаше беди и проблеми. Ние сега ще говорим последователно с Ники Василков, който май в един момент е бил и в тая етапа на път за Североизточна България. Там е най-тежко и като гледам му е най-студено. И Рада Богданова ще включим от един институционен център на пътна инфраструктура на агенция Пътища. Там ще ни кажат каква глобално е обстановката. С кого да почнем първо? С този, на който му е по-студено, може би. Мисля, че да. С Ники, после с Рада. Добро утро отново. Добро утро. Действително на мен ми е по-студено. Вие сте си добре в студиото, както и Рада е добре в ситуационния център. Минус 7 градуса е в момента тук. Прогнозата в този час е от, село Изгрев между Шумен и Силистра по пътя. Накратко за това, което предстои като температури и валежи. Валежите, където ги има в този час, ще спрат до обяд. Остава обаче в Североизточна България силния вятър, който на моменти достига скорости между 30 и 70 км в час. Студено е тук, но валежи няма. Няма снеговалеж в този момент. Единствено ниски температури, около минус 5, минус 7 градуса. Такива ще са температурите в цяла Северна България в този час. През деня ще достигнат до около 0 градуса. В днешния ден единствено в Югозападна България ще имат положителна температура до към 5-6 градуса. Жълт код за опасно ниски температури в почти цялата страна, с малко изключение. Ниски температури и силен вятър, това са предупрежденията. Следващите дни очакваме захлаждане, т.е. продължаване на тези ниски температури. Те ще достигнат до минус 11 градуса събота сутринта. Иначе от неделя нататък постепенно температурите ще се повишават, но с малко. Остава студеното време. Благодарим ти. Сега към една от поименно посочените, на които им е топло, Рада Богданова и тя като нас. От агенция Пътна инфраструктура ще я включим. Раде, здравей! Ами, те са весели. Добро утро. Подозирам, че на мен пък ми е най-топло от на всички вас, защото тук е напечено. Следи се положението 24 часа, 7 дни в седмицата. Това е инженер Михаил Рашков, който отговаря за поддръжката. Добро утро! Добро! Защо вчера имаше снегорини, които и те бяха в колоната автомобили между Севлиево и Велико Търново и беше заледен участъка? Просто защото има тежкотоварни автомобили, които не са подготвени за да действат при зимни условия. Снегорините бяха ли подготвени и колко? Снегорините, да. Снегорините, да. Имайте предвид, че тази нос работили над 800 машини. А ли е капацитета пълния? Не, пълния капацитет е над 3000. Не дайте. Защото ми прави впечатление, вчера сутринта получихме бюлетин от Столична община в София, където никакъв сняг реално не падна и много-много не затрудни и беше и топло, до минус 1, минус 2 градуса най-много падаха температурите. 140 снегорина бяха по софийските улици. 800 в България, а вие сега ще ни кажете въобще с днешна дата как е положението. Не, с днешна дата само мога да ви кажа, че все пак столицата не е България. България е друга. А в Северна България как е? Северна България в момента е съвсем нормално. Имаме проблеми в Североизточна България. По-скоро там проблема е от вятъра, силния вятър и снегонавяванията. Колко снегорина са сега? Тази нос са над 800, ви казах. Близо 900 снегорини, които съвсем спокойно са си свършили работата. В момента нормална обстановка. И разчитаме и хората да отчитат резултата. А тук сега ще ви покажем на картата на АПИ. Тя е високотехнологична. Къде са най-натоварените участъци? Виждаме пътя от Варна до Шумен. След като е в червено, ми обясни инженер Рашков, значи придвижването става бавно. Шофьорите да се запасят с търпение, гориво, да са подготвени за зимната обстановка. Другият такъв невралгичен участък е близо до столицата. Простете, аз малко бавно, но за първи път похващам вашата карта. Ето, между София и Пловдив, прословутата магистрала Тракия при Ихтиман. Ето, този участък е много невралгичен и зиме и лете. Тук падат мъглите, нали, инженер Рашков?
Какво тук трябва специално да имат предвид шофьорите? Просто да се кара с внимание. С внимание, спокойствие, без да имат някакви ангажименти към останалите участници в движението. И да не поемат ангажименти за точен час на пристигане. Точно така. Съвсем спокойно, да. Разбрах, че един единствен не е затворения участък към този час в България. Това е един проход, който по това време обикновено си го затваряте. Да, това е Троянския проход. Беклемето, както го качва. Троян Карнаре няма проблем. В смисъл такъв, той винаги е затворен и го знаят всички, че се затваря. Но това е за тежкотоварното движение. Пак повтарям, само за тежкотоварното движение. Добре, и ми казахте, че при Силистра, ама сега, докато стигна до Силистра, ще си го кажа. Духа силен вятър и там също най-вероятно какво препоръчвате ли на хората, ако могат да избегнат пътуването при такъв силен вятър? Не, там хората са свикнали с тези условия, чисто и просто трябва да карат спокойно и да се съобразяват с условията, които са там. Имаме и нашите хора, които са от агенцията, от областното пътно управление, и хората, които са от пътна полиция, които съдействат на всички. Просто трябва да се кара внимателно. Нека да сме настроени позитивно. Моля ви да... За гостите на Силистра да знаят, че местните са свикнали, но те да очакват силен вятър. Като пътуват от Силистра, откъде ще подвява? От ляво или от дясно на автомобил? Не, зависи каква е посоката. Все пак вятъра идва от северо-исток. Смятайте, уважаеми зрители, а ние оставаме да следим пътната обстановка заедно с инженер Рашков. Живи и здрави! Благодаря ви много!